Тъй като започваме с припомнянето, да видим и това, което видяхме миналия път. Пред вас са тези рисунки от различни места. Вие го видяхте миналия път. Предполагам, че добре успявате да видите надписите. Сходни рисунки в Аризона, Америка, в Армения, в Гвиана, в Ню Мексико, в Испания, в Алпите, Арабските емирати, Италия, Венецуела. Как е образувано това нещо? С плазмен разряд, който се е случвал горе в небесата, в Слънчевата система. И горе във ваше ляво може да видите при лабораторни условия нещо, което показахме миналия път. Се получава една фигура на разкрачен човек с ръце нагоре, нали, краката виждате в каква позиция, с две точки между тях. И сами може да си направите преценката с всички тези рисунки, които са почти идентични на места, но общото е, че има човешка фигура, има две точки, които са горе-долу или под мишниците, или в основата на кръста. Това видяхме миналия път. И като говорим за идентични такива неща по целия свят, другото е, че навсякъде по земята, където и да е отишъл белия човек, когато е завладял континентите, се е натъкнал на това, че всички хора в миналото знаят, без значение дали е в Австралия, дали е в Америка, дали е в Китай, всички хора знаят, че е имало потоп и говорят за потоп. Което ясно говори, че потопът е действително събитие, това не е измислица. Всички хора говорят и предават от поколение на поколение, че има грехопадение. Също се предава, има и знанието за Вавилонската кула, че всички хора са говорили на един език. Това го има навсякъде по целия свят. Също се говори за това, че имало е момент, в който слънцето не е залязло и денят е бил почти двойно по-дълъг. Също това се говори по целия свят. И още редица други неща. Но има нещо, което мене ме изненада, и вие след малко ще го видите, че и в Европа, и в Америка, индианците в Америка говорят за жена, която лети на метла горе в небето. Ние тук в Европа, как я наричаме тази жена? Баба Яга. И сега, виждате, отново има такива сходства, как се раждат тези истории за Баба Яга. И разбрахме от предните ни две срещи, че нещо, когато се наблюдава горе в небето, то ще бъде описано без значение дали човек живее в Африка, дали е в Европа, по почти един и същи начин. Така че и историята за Баба Яга излиза, която се е родила по-късно, има своето обяснение с космически явления горе в небесата. Сега това е извадка от, нали, както са, и на нас са ни описвали, и аз помня като дете, жена, която лети на метла с разчорени коси и всява ужас. И така, нали, се плашат малките деца. Когато човек попада на информация, той вижда, че науката в съвремето от близо 100 и няколко години е изпъстрена и изпълнена с много тайни. И има много неща, които тя не може да обясни, но ние в тези две теми и сега ще продължим да даваме обяснения, благодарение единствено само на Библията. Но голямата драма е в това, че когато Дарвин се появява и обясни на хората, че техните пра-пра баба и дядо са маймуни, оттам започна в науката да се поражда много загадки. Да се пораждат много загадки. Така че Дарвин и геолозите преди него започнаха да обясняват следите от потопа, че тези неща, които са останали от потопа, са се случвали много бавно и постепенно, нещо, което
по никакъв начин не е вярно. Затова във връзка с тези неща съм ви извадил един цитат от живота на Исус, от главата, която се нарича Спор, страница 371 да, страница е. Съжалявам, в тази книга не пише коя година е издадена. И там Уайт казва нещо в тази връзка, че единствената ни развръзка на заобикалящи ни тайни, т.е. има тайни, има необясними неща, е в тях да виждаме Божието присъствие и сила. Да, обаче науката, така наречената наука, чрез еволюцията, обясни, нали, това, което казах преди малко, че човекът произлиза от животните и по този начин направи много обясними неща необясними. И затова в момента се ширят всякакви теории за извънземни, за други неща, които нямат нищо общо с действителността. И тя казва така, хората се нуждаят да признаят Бога като творец на всемира и като такъв, който заповядва и върши всичко. Те се нуждаят от по-широка представа за неговия характер и за тайната на неговите сили. Тоест, когато човек отхвърли Бога, че той е създал света и нас, хората, тогава се появяват и мистериите. Но когато човек вярва в Бога и чете Библията внимателно, и особено днес ще преживеете нещо, което съм сигурен, че не сте преживявали, извадил съм много цитати от Библията, за да видите, че ние не си познаваме Библията и това е прекрасното и на живота ни като християни. Просто голяма драма наблюдавам в живота някои християни, които нищо не ги вълнува от Библията, не четат Библията, не се интересуват, даже някак скачили на сила идват на църква. А Библията е книга, която и този живот няма да ни стигне да разберем и днеска ще преживеете това нещо, гарантирам ви го. Но нека се върнем по отношение на Баба Яга. Добре, какво е предизвикало, какво е небесно явление, които са наблюдавали древните хора в миналото и са започнали да говорят за такъв персонаж на жена, която е разрошена и лети с метла. Когато видите, забелязвате слайда пред вас, комета на гръцки, погледнете слайда внимателно, обяснението, това е изваденото от Википедия, на старогръцки е комитис или кометис, в превод означава с коса космат. Даже има някои варианти и брадат. Тоест комета космат, това пак е близо до български език, не е случайно, има доста тракийски думи в български език. Така че кометата в миналото гърците и не само те са наричали нещо космато, което лети горе в небето. Вие направете сами връзката между една разчорлена жена с коси и комета. Ако си спомните, миналия път показах една снимка на комета, която приличаше много на една красива жена. Помните ли я? Кометата Леонард. Сега в момента не съм я извадил, но онези от вас, които искат, могат да погледнат втората ни тема. Тя е видеозаписана. Сега, другото име на кометите е змей, дракон, змия и рогати неща и така нататък. Тоест, по този начин са описвани тези небесни тела. Може да видите и една рисунка от така преди 200-300 години, една комета как е представена. Така че оттам идва и историята за Баба Яга. Тъй като комети се явявали много пъти и хората, и древните хора и в средновековието са ги свързвали с бедствия. И интересното е, че преди много чумни епидемии да са ставали в Европа и по света са се явявали комети. Тоест, нещо става в небето, някакъв знак и след това идват болестите. Някои правят тази връзка, други, нали, се така усмихват скептично. Но говорихме и за това, отново припомняме някои моменти, че хората в древността са описвали цялата човешка история от началото и до края с няколко епохи. Пет. Слайда е пред вас, виждате го много добре. Първата епоха, според древните хора, това е златната епоха, златната ера, която в Месопотамия и на още много други места асоциират и свързват с потопа. Сега това е в противовес на това, което ние знаем от Даниил 2 глава. Но и миналия път с брата си говорихме за това, че когато
Навуходоносор е сънувал онази статуя, така е известна на нас, направена от тези метали, злато, сребро, мед и така нататък. Мечтата на Навуходоносор е била да върне златната ера. Затова при него сънят е в по-различен контекст. Това го казвам за уточняване, за да не си помисли някой, че вкарвам някакви нови неща и нещо, няма да го назовам, нали, сега пред вас, но вие сещате как би го назовал. Така че, когато Навуходоносор започва да възстановява Вавилон, вие помните ли какво е записано в книгата Даниил? Когато бе направен Вавилон, какво той каза и реагира? Не е ли велик този? Така че мечтата на древните хора е била, имало е златна епоха, предпотопна цивилизация, да се възстанови онзи живот, който е бил при тази златна ера. Затова именно и при него, златната ера започва с него и след това се прилага към другите империи, които са след Вавилонската империя. Той има една актуализация на тази човешка мечта. И тук ще отворя една скоба и ще ви кажа, че комунизмът като идеология точно това цели. Да направи хората блажени, както са били и блажени в кавички преди потопа. Така, сребърна ера, виждате, бронзова ера, желязна ера и вече има една добавена пета ера, героична ера. Сега ще кажа нещо, което в Библията е записано, но трябва да се чете малко между редовете. Златната ера за древните хора е свързвана с една конкретна планета и ви припомням пак от предния път, това е планетата Сатурн. Говорихме миналия път и за Saturday, нали, че това е думата за събота. Има две думи за събота на английски, шабат, нали, сабът и Saturday. А в Библията видяхме един цитат от пророк Амос и не само него. Се говори за Плеяди, но там преводът е некоректен. Става дума за Хима, което означава всъщност Сатурн. А Хима на древноеврейски означава, тук искам добре да го чуете, точка на въртение или ос на въртение. Което, като възстановиме древните небеса и вие след малко ще видите едни шокиращи за някои от вас снимки или картини, възстановка на небето, както е изглеждало преди време, което не го наблюдаваме днеска. Щом е точка на въртение и ос на въртение, означава, че Сатурн е заемал централна позиция тогава в небето, сочил е северът и е било нещо като полярната звезда, тази планета, нали, нещо, което не се е мърдало. Щом и на древноеврейски е написано по този начин. След обаче потопа идва сребърната ера в представата на древните хора, и тази сребърна ера е ръководена вече от друга планета. Това са техните вярвания, аз това не го вярвам. Нали, дебело го подчертавам, някой да не спомисли, че вярвам в астрологията. След това идва властта на Юпитер. Тоест Юпитер е заел мястото на Сатурн. Затова искам сега внимателно и ви да си ги проверявате нещата. Не ги приемайте от пръв поглед, проверявайте си ги. Който от вас, нали, е скептичен, да идва да ме пита, ако иска пък да рови, ще му кажа какви книги да чете, за да се убеждава сам. Защото информацията, която ви давам, е нещо ново, което със сигурност аз съм убеден, че не сте попадали. Сега отново да видим рисунките, които са по целия свят. Сега, виждате тази рисунка, наричат се петроглифи, т.е. рисунки върху камъни, върху скали. Това са две снимки, които съм ги събрал в едно. Погледнете в дясно, има два кръга, забелязвате ги, надявам се. И особено е тази интересна. Виждате ли, тук има един кръг, втори кръг, трети кръг, така. Тук също е направено по този начин и тук е тази рисунка, пак се наблюдават три обекта в едно. Един, втори и трети, нали, с тези неща. Същата рисунка, това е някъде беше в Америка, американския континент, другото е в Австралия или някъде там отдалечени, но подобна рисунка имаме в България, в пещерата Магурата. Погледнете внимателно колко тук слънца виждате на тази рисунка. Да.
Виждате и това, виждате също и това тук, което е рисувано с въглен. Даже и тук има нещо подобно, дали нещо прилича като лупа. Аз даже ще ви върна слайда, за да сравните, особено е тази, която е, е сравнете с това, което е там. Значи хората са влезли дълбоко в магурата, виждали са небесни явления и тъй като са ставали жестоки небесни явления, те се криели в пещерите. И това за нас като хора запознати с Библията не ни е чуждо, защото вие помните ли в книгата Откровение, когато Исус идва вече към земята, къде ще се крият хората? Къде е писано? В пещерите. А помните ли, когато Содом и Гомор беше навалял огън върху тях и сяра, и още върху три града, къде се криеше Лот със своите дъщери? В пещери. Значи пещерата е място, където в момент, когато тотално нещата се объркат, това е убежище. И това, което са рисували древните наши предци в магурата, е рисувано именно в едно състояние на страх, на ужас и на неведение какво ще правят. Сега продължаваме нататък, за да видите и другите рисунки. Ето пак сравнение между Аризона, Америка и магурата. Преминаваме на следващата. Обърнете внимание тук особено, това пак е в Америка. И погледнете, че тук пък е във вариант кръст направено. В Месопотамия, знаете къде е Америка и знаете къде е Месопотамия, вижте пък в Месопотамия по какъв начин представят същото. Пак подобно една звезда и така нататък. Сега, на базата на тези рисунки, астрофизици, сериозни хора, аз ще кажа няколко имена. Уолъс Торнхил, Дейвид Талбот, Антони Перът, който знаехте това, запомнихте това име от предния път, и още други. И на базата на лабораторни условия и възстановка на небето, те откриват, че всъщност това, което виждате, както ви казах преди малко, са три планети в едно събрани, застанали една за друга. И когато те възстановяват небето над главите на древните хора, и ще ви кажа до кога това е било актуално, това е било актуално до преди 2800 години, до времето на Езекия. Защо е Езекия? Вие помните ли по времето на Езекия какво чудо се случи? Сянката се върна добре. Ама каква беше молбата? Бог му казва, кажи сега какво искаш наече с пророка. И той какво каза? Времето къде да отиде? Напред ли сянката? А той казва, то лесно е да отиде напред, ама назад. Връща се времето. Връща се времето назад. Сега, дръжте се да не паднете, предупреждавам ви, но така е изглеждало небето преди 2800 години. Някой от вас в края може да ме пита какво е причинило промяната пък и вече да не бъде така, както е било. Ето възстановката, това, което са гледали нашите предци преди 2800 години. Затова навсякъде, когато и съм ви показвал такива статуи на богове, Венера рисуват с рога, с светкавици и така нататък, погледнете кои са тези три планети, сега най-накрая да изплюя камъка и да ви кажа. Това са Марс, Венера и Юпитер. Първата, която виждате тук в ляво е Марс, която прави сянка и засенчва, имаше наскоро затъмнение, само преди няколко дена. Венера обаче, която на латински означава новопристигналата. И тя е родена от Юпитер, защото гореща материя е изтласкана, и затова говорих предните теми, от Юпитер и той е по-лек, отколкото е Сатурн, въпреки че е по-голяма планета, нали? Т.е. той губи вътрешна маса. И при положение, че тази вътрешна маса е гореща, Венера е светила много ярко в миналото. И сега Венера, за разлика от всички останали планети, имате ли представа, помните ли, аз съм го споделял тук, каква е температурната повърхност на Венера и до сега? Запомните ли го това нещо? 470 няколко градуса, да, благодаря. Тоест Венера е гореща, но тъй като са минали, аз ще ви кажа, тя е родена по времето на изхода,
Изхода е бил преди 3500 години, за това време тя е поистинала и затова е в момента с такава температура. Това обяснява и защо на Венера няма кратери много, което означава, че тя е нова планета. Първо е била комета и след това при сблъсък с Марс е заела тази орбита. Обаче от различната конфигурация, която са заемали тези три планети, които ви казах, Марс, Венера и Юпитер, образите са различни. Виждате, нали, това, което много напомня древните рисунки, представена е като бик и още редица други неща и виждате и рисунката, която е пред вас. Сега, още едно нещо, това са рисунки, които виждате. Маурите, брат Боби, нали знаеш, че се плезят? Да. Ето и преди битка и така нататък. Обърнете внимание на едно нещо, което е във ваше дясно. Прилича като някакъв морков е тук. Виждате ли, тук е като една... При различни конфигурации на планетите заема тези, така, нали, тези образи. Перлата също, колелото с спиците и така нататък. Аз искам особено да запомните това нещо, нали? Видяхте го и ще върна няколко слайда, да видите, що присъства и при магурата. Забелязвате ли това е тук? Като някакъв зъб, като някакъв перон. Ами ето тук сходство. Е това, което го видяхте преди малко, е нарисувано в Мексико. Къде е магурата, къде е Мексико, едно и също рисуват, а една и съща задача на тюрморта е представена. Сега, тук отварям една скоба и да ви кажа нещо, това е извадка от книгата Великата борба, която съм благодарен на Бога, че я притежавам, но това е едно много рядко издание, американско издание. Издадено е 1990 година и снимките, които виждате, са на един мъж, достоен Божий мъж, Джеймс Рабито се казва, който, когато чете Великата борба, казва, аз ще обиколя целия свят, ще направя снимки на тези неща, за които говори Уайт. И той прави, нали, тези снимки, но особено обръща внимание за вас, който е с добро зрение, ще го види, за онези, които няма такова зрение, ще каже. Искам да погледнете и тук долу. Това е книга, издадена 1526 година в навечерието на реформацията. Е това. Сега, това е заглавната, нали, корицата на книгата, озаглавена е Дефортуна, и това е книга за астрология, която Рим, Ватикана, папата издава. Тоест папата, папите се занимавали с астрология. И това нещо трябва да се знае, да се чуе, да имат представа, що за християнство е съществувало преди 500 години почти. Сега сме 22-та, тогава е било 26-та, 1526-та. Тоест, висшата иерархия на католическата църква се занимава с астрология. А другата снимка, която е пред вас, е рисунка, където е представен папата, който е нали, коронация, възкачване на трона на папата, и над него са астрологически така неща. Тоест католицизмът е много тясно свързан с астрологията. Нещо, което е малко известно. Сега, преминаваме нататъка. Един много известен факт, всяка година се го припомняме. Това е текст от Матей 2 глава, 1 и 9 стих. Вие четете текста, на него пише така: а когато се роди Исус във Витлеем юдейски, в дните на цар Ирод, ето мъдреци от изток пристигнаха в Ерусалим. Ето звездата, която бяха видели на изток, вървеше пред тях, докато дойде и спря над място, където беше детето. Какво накара, питаме ние, мъдреците да отидат в Ерусалим? Какво ги накара? Какво небесно знамение ги предизвика да предприемат опасно пътуване? Звезда. Обърнете внимание. Тук да видим нещата и да ни изхвърляме бебето с водата. Бог, когато говори на хората, това е закодирано и представено още в Битие, първа глава, за което ще говоря и в края днеска. Тези хора, които колко са имали Библии, ние можем само да предполагаме, това не са евреи. Бог им грабна вниманието, по какъв начин им говори?
с небесно знамение чрез звезда. Тоест, Бог говори чрез звездите. Това, това като християни не го отричаме. Но не насърчаваме хората да вярват в астрологията. И ви питам нещо друго. Когато Исус умираше, имаше ли небесни знамения? Рождението му е белязано с небесно знамение, а когато умираше, беше ли белязано от небесно знамение? Какво казвате? Тъмнината колко време беше? Не е бил един час. Около 3 часа е било. Тук от тези факти, които никой не може да ги отрече, убеден съм в това нещо, виждаме, че когато Бог говори нещо много важно и то касае цялото човечество, той какво използва? Небето и природата, която му е подвластна. Така че рождението на Исус е белязано от небесно знамение, също и смъртта му е белязано от такова. Друг текст, който също е много важен и той се намира в посланието към евреите. Внимавайте да не презрете този, който говори. Този, който говори, е Бог. Ако се отвърнем от този, който предупреждава откъде? От небесата. Неговия глас разтърси тогава земята, т.е. откъде говори той? От небесата. И разтърсва земята чрез гласа си. А сега той даде обещание, като каза: още веднъж аз ще разтърся не само земята, но и небето. Текста какво ни предава? Едно послание, което хем засяга миналото, но засяга и какво? И бъдещето. Авторът казва, че в миналото Бог е говорил и е разтърсвал земята, като е говорил горе от небето. Но и в бъдеще това нещо ще се случи. И затова избрах да ви говоря за тези теми, защото това касае миналото, но представя и бъдещето. Така, сега започваме да разкордираме едни текстове, които вас едва ли са ви притеснявали, обаче в богословска литература обясняват и нищо не казват по въпроса. Слайда е пред вас, това е цитат от Йов 38 глава, 32 и 33 стих. Това са думи, които Бог казва на Йов. И Бог говори на Йов. Там какво е записано? Бог се обръща към Йов и му казва: извеждаш ли мазарот на времето му? Или управляваш мечката с малките й? Познаваш ли законите на небето? Установяваш ли неговото владичество на земята? Сега обаче по отношение на мазарот. Има ли някой от вас, който знае какво има Бог предвид, като говори за мазарот? Какво е мазарот? Тук е един въпрос за събуждане, питам. Какво е мазарот? Сестрата казва съзвездие. Друга сестра казва планета и е много топло, много топло стана. Много топло стана. В научната литература обясняват с сумата страниц какво е това и най-накрая казват не знаем. Сега. Обаче тази мистерия може да се разгадае много лесно, обаче първо да направим, нали, разборка на текста. Тук се казва, че мазарот бива извеждан. Кой го извежда? Бог. Значи Бог изкарва мазарот в определено от него време, има някакъв цикъл на мазарот. Аз така го разбирам, може би някой от вас по друг начин. Второто е, познаваш ли законите на небето? Тоест горе в небето има закони. Всичко се управлява от закони. Тоест Бог е установил някакъв ред горе там. И чрез този ред и закони той предава послания, ако свържеме с текста от евреите. И след това установяваш неговото владичество над земята. Над земята да установяваш владичество, обаче трябва да бъде свързано по някакъв начин с мазарот. Да, обаче какво е това нещо мазарот в край на краищата? Аз ще ви дам отговор, не защото съм го открил аз, но друг човек го е открил. В латинския превод на Вулгата този текст, там не е преведено мазарот, а е назовано Луцифер. Латинският превод така звучи.
В Септуагинта обаче още по-добре е представено. И Йов 38 глава 32 стих гласи така: Мож ли да докараш мазарот в уреченото време и да хванеш вечерната звезда за дългите и коси? Това е превода на Септуагинта. Вечерницата обаче, коя планета е? Тук една стра казва, че това е планета. Коя е? Венера. Тоест, под мазарот трябва да разбираме именно Венера. И тук аз съм благодарен, че не съм измислил името на комета. Какво означаваше на старогръцки? С коса. Кометата била с дълги коси, нали? Баба Яга. И Венера се ражда по времето на изхода. Сега това ви го казвам и няма да се пускам дълги обяснения, защото няма да не стигне времето. Сега продължаваме с текстове от Библията, когато се говори за изхода, да видите как псалмите обясняват и дават много допълнително осветляват събитието на изхода. Псалом 88, 8 до 10 стих. Тук концентрирано съм представил текста. Господи Боже на силите, кой е могъщ Господ като теб? Ти владееш над надигането на морето, но тук не става дума за потопа. Когато се повдигат вълните му, ти ги укротяваш. Ти си съкрушил Египет и в моята Библия пише и във вашите, другото име на Египет е Раав. Така че, за какво става дума тук? Морето се надига, а къде имаше надигане на морето при изхода? При разтварянето на водите, да. Бог го владее и Раав е наречен с друго име, или Египет е наречен с друго име Раав. Раав се споменава на много други места в Библията, не е само това. В Исаия 51 глава 9 до 10 стих четеме следното нещо. Събуди се както в древните дни, в отдавнашните родове, не си ли ти съсякал Раав? Но тук разбирате, че става дума за Египет. И смъртоносно си пробола змея. Египет е наречен и Раав, наречен е и змей. Което звучи доста митологично, нали? Не си ли ти, която си изсушила морето, т.е. ръката Божия, водите на голямата бездна и си направила морски дълбочини път за преминаване на изкупените? Т.е. тук много ясно виждаме и няма никакво съмнение. Какво виждаме тук? Раав е Египет. Някакъв змей е прободен, т.е. Египет е олицетворен със змеи. Интересно, той се появява по-късно и в книгата Откровение. Говори се за изсушаване на морето и се направил път в морето. Ами пределно ясно е, че става дума за изхода, а не става дума за потопа. Защото Египет е там, морето е там, пътя в морето е там. Така че виждаме древните времена и дни са изхода, Раав е Египет и едновременно и змей. Сега може да ви се омота главата, ама аз не целя това нещо, просто ви давам много цитати от Библията, защото това е много важно. Когато нещо се доказва от Библията, то трябва да бъде писано на много места. Другия текст е Йов 26 или Исаия 27, извиняйте, 1. В този текст змей е наречен право бягащия змей, левиатан, лъкатушещия змей, в синодалния превод. И това характеризира змея или Раав като много гъвкаво подвижен, който се сменя посоката на движение и така нататък. Също има и текст в Йов 26, от 11 до 13 стихове. Небесните стълбове треперят и се ужасяват от смъбрянето му на Бога. Отново виждаме, че е развълнувано морето със силата си от Бога и с разума си поразява Раав. Чрез духа се украсява небесата, ръката му пробожда бягащия змей. В моята Библия е записано долу като обяснение, че това е легендарно чудовище, причинител на затъмнение на небесните тела. Когато се обърнем към библейския речник, той да обясни, нали, тези неща, които са многопластови. Цитата е пред вас, това е от библейския речник 94-та година, не от Дебелия, който е последния нов библейски речник, а този, който е 94-та година. И там е писано това. Символ, той е за змея, също е име на женско чудовище, символ на хаоса.
което се свързва с Левиатан, макар че името звучи като блудницата от Ерихон, но на еврейски правописът е различен и между двете думи няма никаква връзка. Просто на български така се изписва. Така. Което, следващия слайд, обаче аз не съм го записал, какво излиза? Под Рахав, какво се крие? Чухме според самата Библия, не според апостол Стаматов, много неща. От една страна, Рахав е Египет. Той е морско чудовище, същото. Също така, той е също и космически змей. Той е легендарно чудовище, което е причинител на затъмнения в Слънчевата система. Той е Левиатан. Той е женско чудовище, което, бъдете сигурни, абсолютно се свързва с Астарта, с Иштар, с Венера, Изида и тук особено с една богиня Кали, която много стана известна с филмите на там с, помните, богинята Кали, помните ли кой филм беше с Индиана Джонс? Да. И са принасяли, не случайно филма е правдив в това отношение, са принасяли човешки жертви на, и на Астарта също са принасяли човешки жертви. Кали е просто другото име на Астарта, но в Индия. Бог има в Библията много имена, но характерно и интересно е за малките пророци, особено пророк Исаия също, Господ нарича себе си Господ на силите. Кой от вас знае какво означава в превод от еврейски език Господ на силите? Господ на силите на еврейски е Саваот. Саваот, знаете ли какво означава на еврейски? Ще ви кажа. Бог на воинствата, властелин на звездните светове. Или Господар на Вселената е другия възможен вариант. Тоест Господ на силите засяга Бог владее небето и звездите в небето. И силите, за които се говори, кои са тези сили, това са именно планетите, звездите в Слънчевата система и не само там. Тъй като са ставали катаклизми в миналото и в Библията са описани, обаче така, трудно се виждат по определени причини, затова ще говоря и следващия път. Но това е карало хората, като виждат тези небесни знамения, с идеята да се предпазят, са били готови да убиват и хора, за да може да няма бедствия по земята. Което е една супер изкривена представа за това, което говори самата Библия. И това е един огромен проблем. И в Четвърто царе, може да отворите библиите си, не съм извадил текста, за да го гледате пред вас, обаче когато Йосия става цар, това е описано в Четвърто царе, 23 глава, от 5 до 7 стих ще прочета, отворете библията и проверяйте, защото това е много важно. Се говори за този благочестлив цар, какво е правил. И това обяснява защо толкова много дава ясно обяснение, защо евреите са се покланяли на езическите богове, защото те също са гледали тези небесни знамения. Но Йосия какво прави в Четвърто царе, 23 глава, от 5 до 7 стих. За него е писано това. Той премахна идолопоклонническите жреци, които юдейски царе бяха определили да кадят по високите места в юдейски градове и околности на Иерусалим. Както и тези, които кадяха на Ваал, на Слънцето, на Луната, на 12-те съзвездия, на цялото небесно множество. Занесе Ашерата или Астарта, т.е. изнесе от Господния дом на потока Кедрон, стрия на прах, т.е. обърнете внимание, Венера, за която говорихме, че е Мазарот. Стрия на прах, хвърля в потока, събори и къщите на мъжеложниците, които бяха в Господния дом. Сега тук искам да отворя една скоба. Знаете ли какво означава мъжеложници? Хомосексуалисти имало вътре в двора на еврейския храм. Може ли да си го представите това нещо? Какво падение? Което ясно говори, че астрологията тя не може да предизвика никакъв морал в човека, абсолютно едно падение
И хомосексуализма се е ширил и дори в еврейска нация, която има познание за Бога. Да. А събори къщите на мъжеложниците, те хора са построили къщи вътре в храма на двора, дворовия храм, които бяха в Господен, където жените тъчаха завеси на Ашера. Тоест, много ясно виждате едно силно поклонение спрямо кого? Спрямо Венера, защото Ашера е всъщност Астарта. Забележително е, че и тук се вижда истинността на Библията, че когато Демокрит говори за слънцето, за вала и така нататък, той го подрежда по същия начин, както го е записал библейският писател. Демокрит го прави това нещо. А един асирийски цар Ашурбанипал говори за Венера така, която е облечена с огън и носи на главата си корона от неописуема слава, защото е светила. А освен че Венера е наричана рогатата, римляните също са е наричали така, обаче на латински е Венус корнута, което корнута означава рогата. Така, един цитат от Амос 4 глава 13 стих, защото ето той, който образува планините, създава вятъра, обявява на човека намеренията му, утрената светлина обръща в мрак и върви високо над земята. Това е Господ. Господ Бог Саваот е името му. Тоест Господ е този, който според текста образува планините, вятъра, урагани, ветрове и утрената светлина обръща в мрак. Това стана по времето на Исус, когато умря на кръста, но помните, че стана и по времето на изхода, една от язвите. Забележително е, че пророк Амос, когато отворите в началото на неговата книга, още първия стих, се пише, че той започва да пророкува 2 години преди земетресението. Тоест, има една голяма мистерия по отношение на причините за земетресенията. Какво ги предизвиква? А реалността е, че много от земетресенията се предизвикат извън Земята от планетите, които са в Слънчевата система. И ви давам за пример, ако помните 1999 година, имаше слънчево затъмнение, но стана и жестоко земетресение в Турция. Помните ли? Умряха много хора в Турция, защото сградите не бяха построени както трябва. Така че направете сами връзката слънчево затъмнение и жестоко земетресение в Турция. Но и по времето на Амос е било така. Това жестоко земетресение, което е станало, и той пророкува 2 години преди него, също е предизвикано от проблеми в слънчевата система. Нещо друго е интересно, че когато Давид тръгна срещу Голиат да се бори, помните ли, той избра 5 камъка. Но когато Давид тръгна срещу Голиат, името, което той използва за Бога, е Господ на силите. Това едва ли е случайно? Едва ли е някакво съвпадение? И коментара в нов библейски речник на страница 540, обърнете внимание какъв е. Първоначално силите вероятно са Израилевата войска, както в Първо царе 17 глава, нали, е описано и Давид говори за това. Но още от дълбока древност те започват да олицетворяват всички небесни сили, готови да изпълнят Господните заповеди. Тоест Господ на силите означава Господ на звездите, на планетите, на всички небесни тела и така нататък. Което ясно ни разкрива според Исаия 40 глава 26 стих, Бог казва така: повдигнете очите си нагоре и вижте кой е създал тези светила и извежда множество им с брой. Той ги извежда. Бог дава команда и дарена планета излиза извън орбитата си. Така, обаче тук трябва да зададем един много важен въпрос. И това е, добре, кога Бог разтлашна небесните сили? В какво време, в какво състояние на човешката цивилизация Бог е предизвикан на човечеството да го направи това нещо? Защото ние виждаме, че това не се случва постоянно. Във време на абсолютно човешко падение, когато хората, Бог им изпраща пророци, те ги предупреждават. От тук е влязло, от тук е излязло. Никой не слуша.
И когато Бог изчерпи всякаква възможност и неговите послания не се чуват, последното нещо, което Бог прави е да разклати небесните сили. Това го е направил при потопа, това го е направил при Содом и Гомор, това го е направил по времето на изхода. Забележете, като говоря за изхода, ще ви кажа следното нещо. Първата язва беше водата стана в кръв, така ли е? Имаме дъжд от метеорити, имаме тъмнина, имаме редица още други събития, които стават. И те са предизвикани именно под диктовката на небесните сили, които Бог е разклатил. Затова е обегнало от нас, и аз сега го представя на вашето внимание, че Библията, като говори за Египет, говори за един змей, Раав, който е, какво беше? Знаете кое какво е? Това е Венера, която е предизвикала всички тези катаклизми, които се случвали по време на язвите. Така че ако четете внимателно пророците Амос, Йоил, Исаия, там ще видите едно жестоко падение на Божия народ в онези времена. Свръхбогати, уникално бедни, войни, хомосексуализъм, жестоки несправедливости. И Бог казва, аз няма да търпя това нещо. Каква е драмата, нали, и трагедията с астрологията? Когато планетите най-накрая си кротват и Бог престава да ги движи някъде към 8 век преди Христа, след това, като тези катаклизми спират, се ражда астрологията и тогава вече те почват да постоянно да наблюдават звездите и планети, да казват и да лъжат и да казват, че те определят съдбата на хората. Което не е така. Именно когато небесата се успокояват, тогава човечеството почва да бъде лъгано, да вярва в силата на планетите и на звездите. Което много прилича на една история, която преди време и ми разсмя, но и дълбоко така ми остана в паметта. Вие помните, че когато Исус влизаше в Ерусалим като цар, той беше качен на магаре. И хората, за да отдадат почет на Исус, полагаха своите дрехи и късаха клонки. И един уникален човек, мисионер, Саду Сундар Синг се казва, той е индиец, като коментира тази случка с Исус, казва следното нещо. Представете си, нали, Исус влиза с магарето и магарето си мисли, че те отдават на него чест. Че това, което е под краката му, е за него, а не за Исус, който е на гърба му. Същото нещо е с астрологията. Бог движи планетите, защото само той може да ги движи. Обаче хората отдават почитание към тях, а не към господарят им. Затова ние не вярваме в астрологията. Аз ще ви изваря още един цитат за това как се покланяли на Венера. 4 царе, 21 глава от 1 до 4 стих. Манасия върши зло според мерзостите на народите. Издигна отново високите места. Издигна жертвеници на Ваал и направи Ашера, т.е. направи Венера. И се кланеше на цялото небесно множество и им служеше, издигна жертвеници и на цялото небесно множество вътре в двора на Господния дом. Но защо го е правил това нещо? Защото горе в небето са ставали страшни неща. Сега, отново представя на вниманието ви, защото това е един текст, който има още дълго да се обяснява и след тази тема. Гледайте внимателно текста и следете какво е написано. Това става при сътворението. И рече Бог, да бъдат светила на небесната твърд, за да осветляват земята, да отделят ден и нощ. Нали, това е една от функциите, но не е само тя. И да бъдат за знакове и за времена, и за дни, и за години, да бъдат те светила на небесната твърд, за да светят на земята. Има обяснение, което съм дал по отношение на думата, която е в черно, за времена. На еврейски е муадим.
И обяснението е дадено пред вас за определение на часовете, в които трябва да се провеждат свещените празници. Сега тук много дебело наблягам. Под времена трябва да се имат предвид не просто сезонните времена, а в самата етимология, смисълът на думата младим, евреите са разбирали не само сезони, но и празници от тяхния религиозен календар. Колко главни празника имаха евреите през годината? Пасха, Петдесетница и Шатро разпъване. Това е един огромен ключ, много сериозно нещо, което тясно е трябва да се асоциира и с книгата Апокалипсис или Откровение. Защото в книгата Откровение имаме ли сцени от небесния храм? Имаме ли загадка за празници? Имаме. Има ли ковчега на завета да се вижда? Там е изпълнено, ако човек не е запознат с Старозаветния храм, няма да може да разбере и с празниците му. Така че под времена не трябва да разбираме само сезоните, а и празниците, в които сам Господ установи. Те са 67, обаче има три главни. 67, да, но три са главните и Бог задължи евреите да присъстват в храма. Така че думата младим, която те превеждат определени времена, се разбира от евреите, че тя означава както времето, така и място, така и събранията на хората. Тоест, техните религиозни празници. Така че много тясно се свързва светилата, които трябва да бъдат за знакови и за времена. Така. И не случайно в Петдесетница, в Деяния на апостолите, втората глава, беше цитиран и текста, който сега е пред вас. Йов 2 глава, 30 стих. Бог казва така и ще покажа чудеса на небето и на земята кръв, огън и стълбове дим. Слънцето ще се превърне в тъмнина и луната в кръв, преди да дойде великият и страшен ден Господен. И всеки, който призове името Господне, ще се избави. Само този стих е достоен една тема да изнесеме тук пред църквата. Тъй като то вече мина един час, аз пак ще пресроча времето. Но гледайте внимателно текста и вие ми кажете какво разбирате, защото аз мога да ви кажа нещата наготово. Обаче, когато човек разсъждава и го каже гласно, тогава и му се запечатва в съзнанието, пък аз съм ви казал, говоря ви тези неща, що съм уверен, че това е много важно за нас. И ще покажа чудеса на небето и на земята кръв и огън и стълбове дим. Защо ще бъдат тези чудеса? Защо Бог ще ги прави? Казахме, че Бог не винаги говори по този начин. Обаче, тук виждаме, че Той говори по този начин. Бог ще прави в бъдеще, това е казано, небесни знамения. Но с каква цел? С каква цел? Как завършва текста в 30 стих? Как завършва текста? Вижте, много е трудно в особени времена живееме. И на мене като пастор, аз това го преживявам вътре и в самата църква, но и в света нещата са много трудни. Този свят в момента живее под магия. Той е дълбоко опит от виното на Вавилон. Разпространяват се жестоки лъжи. Телевизия, интернет, пълни глупости, земята е била плоска и така нататък. Ама аз направо някой път, така като говоря с жена ми, си викам, разпространяват, правят се експерименти с хората, пускат им абсурдни идеи, за да видят колко човека ще хвана това нещо, ще го лапна това, тези глупости. И в едно абсолютно заслепение, което дяволът в момента се развихря все повече и повече. Хората са зомбирани, хората са заслепени, хората са опити от вавилонско вино. Как Бог да изведе човечеството от това заслепение, скъпи хора? Как да го изведе? Хората са под магия. Ние преди да повярваме в Христос сме били под магия. И обърнете внимание, когато идва Исус тук долу на земята,
Евангелията ни пише, че е пълно с хора обсебени от демони. Ми дяволът се е казал така, ми той Христос преди да дойде, аз така ще ги заслепя и омагьосам, че той като дойде им приказва нищо да не влезе в техните глави. Да, но той няма представа срещу кого застава. Той просто няма идея. Така че, скъпи хора, защо това, което ви говоря, е важно? Текстът отговаря пределно ясно. Толкова ще бъде заслепено човечество в края, в момента този процес все повече и повече става силен, че най-накрая хората, за да бъдат освестени, да бъдат събудени, последната мярка, която прави Бог, е да покаже чудеса в небето. Защото това е, няма друго. И това пише книгата Откровение, ще ви кажа конкретно къде, в частта за тръбите. Там има много неща да актуализираме с внимателно, когато проследиме тази връзка от Стария Завет. Тръбите са минали, но тръбите и предстоят. От първа до четвърта тръба, четете внимателно, за това става дума и Йола и ключът, един от ключовете за това. Така че преди потопа планетата Сатурн, небето е изглеждало по-различно. След това идва Юпитер, заема неговото място. След това при изхода Венера започва да прави ужасни поразии. Хората и принасят човешки жертви. Обаче в 8 век тя се сблъсква с Марс и Венера си заема това място, което се заема и до сега, и вие го знаете. Сега, в края съм ви представил два текста. Исаия 66 глава ще видим днес в още по-голяма светлина и по-добро разбиране ще имаме за нея. Защото както новото небе и новата земя, които аз ще направя, ще прибъдат пред мен, казва Господ, така ще прибъде родът ви и името ви. И от новолуние до новолуние, от събота до събота, ще идва всяка твар да се поклони пред мен, казва Господ. Аз знам, че твърде налудничаво ще звучи в хората, които ще гледат видеото, тези мои твърдения, че небето е изглеждало различно, ще им изглежда супер странно и снимките, които ви показах за разположението на тези три планети, Юпитер, Венера и Марс, но апелът ми към тези хора е да четат, да проверяват и сами да се преценят. Но, забележете тук, че текстът казва същото, че Господ ще създаде, тъй като Той в миналото е създавал нови небеса, след потопа е създал ново небе. В 8 век също е създал ново небе, защото се променя конфигурацията на планетите. Така че вечният живот ще има ново небе, нова земя, виждате градацията и поклонението, което ще става именно в съботен ден. Текста от Евреите с разширение го представям пред вас. Внимавайте да не презрете този, който говори от небесата. Ако се отвърнем от този, който предупреждава от небесата, неговия глас разтърси тогава земята. А сега той дава обещание, като казва: още веднъж аз ще разтърся не само земята, но и небето. А това още веднъж означава премахване на онези неща, които се кладят, като направени неща, за да останат тези неща, които не се клатят. Тоест най-накрая ще имаме нова земя, но и съвършено ново небе с различна конфигурация на планетите. Еврейският коментар на тези текстове е този. Всичко живо ще идва да слави Господа от нова луна до следващата от събота на събота. Новото небе означава небе с светила, с нова подредба. И тук един стих, който допълнително ще ни помогне да разберем за времената, за които се говори в Битие 1.14. В Даниил 2 глава 21 стих, когато Даниил, Бог му разкри какво е сънувал цар Навуходоносор. Част от молитвата му на благодарност беше: той изменя времената и годините. Кой е той? Бог. Ама как изменяш времето? Ами именно, че с планетите от Слънчевата система по друг начин няма. И затова в книгата Милофан съм писал, че в миналото, и това е записано в Библията, но библейски коментатори дават погрешно твърдение, обърнете внимание отколко дена се е състояла годината в Стария Завет.
от 12 месеца по 30 дена. Колко прави това? Колко дена е представлява годината? 360. Чак в 8-7 век годината нараства с 5 дена. Но това всеки, който иска да го прочете в моята книга, ще го види. Сега, в края, цитат от Великата борба, страница 395-396. Това, което ви чета, мене ме порази, защото преди това съм го чел в древни текстове, които описват космически катаклизми и как реките са спирали да текат и планетите са падали и така нататък. Това е ставало в миналото. Това е един от сигурните белези, че Уайт е истински пророк. Защото тя говори пак в тази връзка, в тези неща и това е един цитат, който ви е много известен, просто го припомням сега. Исус идва наближава нашата планета Земя и тя казва така. Сред нощ е, който е пълен паралел с изхода, защото кога евреите излязаха от Египет? Сред нощ. И е било в петък вечер. Да. И тя казва, сред нощ е, когато Бог открива своята мощ, защото Той е Господ на силите, за освобождение на народа си. Слънцето се появява, посред нощ се появява слънцето. И свети с пълна сила. Знамения, сещайте се Битие 1.14, и чудеса следват едно след друго. Безбожните гледат сцената с ужас и почуда, докато праведните следят знаците, дебело подчертавам знаците, на своето избавление. Всичко в природата сякаш е излязло от обичайния си ход. Реките престават да текат, тъмни и гъсти облаци се сблъскват един с друг. Гласът разтърсва небето и земята. Това четахме в Евреите. Става мощно земетресение, каквото не е имало. Небето сякаш се отваря и затваря и славата на Божия престол проблясва. Планините се люлеят като тръстика от вятър и откъртени скали летят навсякъде. Долавя се бучението на наближаваща буря. Морето бушува. Цялата земя се надига и люлее като морски вълни. Повърхността й се разпуква, разкаща се сякаш из основи. Цели планински вериги пропадат. Има ли връзка с това, което става на Земята, което прочетах преди малко, с разбъркването на това, което прави Бог с небесните сили? Всеки от вас си прави извода. Текст, който потвърждава думите на Уайт. Лука 21 глава, 11 стих и след това от 25 от 27. Исус предсказва и казва: и ще има големи трусове и в разни места глад и мор. Ще има и ужаси и големи знамения от небето. И ще станат знамения в слънцето, в луната и в звездите, а по земята бедствия на народите, в недоумение поради бучение на морето и вълните. Човеците ще примират от страх и от очакване на това, което ще постигне света, защото небесните сили, т.е. звездите и планетите, пише в моята Библия, ще се разклатят, защото Бог ги клати. Тогава ще видят човешкия син, идеш в облак със сила и голяма слава. Така че на въпроса на апостолите, какъв ще бъде белегът на твоето пришествие, а в други моменти какъв ще бъде знакът, ами това ще бъдат знаменията в нашата слънчева система. И в края завършвам с Притчи 11 глава 4 стих. Защо избрах, ще изплюя напълно камъка да ви говоря тези три теми, които бяха, меко казано, много особени. Защото краят ще дойде. Защото Исус ще дойде. И след като Той дойде, ние трябва да бъдем отясно му, нали така, спасени. Дали ние ще бъдем живи при тези събития, дали ще го посрещнем, когато възкръснем, Господ знае. Но всичко това, което ви говорих, имаше смисъл според думите на Притчи 11 глава 4 стих. В ден на гняв
Идва Господен ден, скъпи хора. Идва Господен ден. Ние ще застанем пред Бога. Ама големият въпрос е как да стоя пред Бога, как да бъда спасен. И самият текст го казва, в ден на гняв богатството не ползва. Книгата Откровение казва, че като картици богатите, когато се влязат в техните убежища пещери, какво ще хвърлят оттам? Скъпи климатици, златни гарнета, още какво ще хвърлят? Сребро и злато. А правдата избавя от смърт. Всичко това, което ви говорих, имаше смисъл, ако насочи нашето внимание към подготовката ни и предупреждането на другите хора, че когато дойде Исус, ние трябва да бъдем обличени в Неговата правда. Защото в ден на гняв, какво предпазва? Ето текстът е пред нас и съм сигурен, че всички ще го запомним. Правдата избавя от смърт. Така че въпросът, който стои пред всички нас и пред мене е как да получа тази правда, Христовата правда? Как да я задържа да не я губя до пришествието? Това е домашното, което всеки един от вас има да го решава и с Божията помощ ще го решиме. Амин.